С изнасяне на националния и училищен флаг започна празника в спортното училище. След встъпителните слова, възпитаници и гости се преклониха пред паметта и делото на патрона на училището Стефан Караджа, който е роден на днешната дата през 1840 година. Празникът продължи с изпращането на абитуриентите от випуск 2022. Поздравявам всички шампиони, които прославиха нашето училище, нашия град и страна, да продължат напред в Националната спортна академия, където продължава вашето развитие. Пожелавам ви отново да се сещате за вашите учители и треньори, които през тези 7 години бяха неотлъчно до вас. Бъдете здрави и щастливи, успешно явяване на матурите и ви пожелавам да станете студенти. Бъдете живи, здрави, щастливи и се радвам, че бяхме през тези години заедно. На добър час! 22-ма са абитуриентите в спортното училище в Хасково. Сред 12-класниците, които днес за последен път прекрачиха училищния праг, има републикански шампиони по лека атлетика, бокс и борба. От името на зрелостниците слово произнесе състезателката по бокс от Димитровград Анабела Павлова. Ние се разделяме и отваряме нова страница. Поемаме в нова за нас посока. От онзи далечен 1 септември до сега нещата се промениха. Дойдоха нови съученици, други се тръгнаха, създадоха се нови приятели. Отличник на випуска е шампионът по лека атлетика Данаил Стоянов. Спринтьорът получи награда от ръководството на училището. Стоянов сподели, че ще продължи образованието си в сферата на спорта. Той ще кандидатства в НСА, Пловдивски университет и във висше учебно заведение в Брайтън, Великобритания. Искам специално да благодаря на Димитрия Найденова и Павел Иванов, на моите страхотни треньори, за вашата всеотдайност, за ценните съвети, които ми давахте, за жестовете, които правихте, за усилията, които полагахте, за всички хубави моменти и не на последно място, за подкрепата, която ми отказвахте в трудните моменти. Благодаря за всичко. Искам специално да благодаря. Искам специално да благодаря на госпожа Станка Станкеева, която присъства тук днес. Благодаря за всички грижи, които положихте за тези години заедно, които прекарахме. Освен Данаил и останалите абитуриенти бяха отличени от ръководството на училището. Единствената отсъстваща днес бе шампионката по борба Меган Панчева, която е на подготвителен лагер с националния отбор. Празникът в училищния двор продължи с народни танци и традиционното броене от 1 до 12.